видим каква е опашката. Тоест, че няма опашка. Което си е невероятно. Една единствена кола пред нас. Не е истина. Дай не думай сега, че знаеш какви изненади могат да ни чакат на унгарската граница. На унгарската е отделен въпрос. Там винаги е лоша работата. All your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? Та, приятели, здравейте! Знам, че вече ви става много досадно. Постоянно се пътува до Унгария, но какво да се прави? Това ни е най-близката и позната дестинация. Единственото интересно, което искам да отбележа за всички, които ще пътуват към Европа, че най-после околовръстното шосе на Белград е готово. Т.е. магистралата Княз Милош Велики е завършена. Не трябва вече да се влиза в Белград. Минавате за 10 минути по новата магистрала. Просто красота. Единствената разлика този път, че в Будапеща ще се задържиме малко. Ще посетиме Сейка Швехербар. Това сме си го планували още от София. Това е майче единственото различно, което ще видите. Такова минаване. Няма. Минаването е превъзходно. Просто за 10 минути. Просто беше. Да кажа, и аз не исках, защото не знаех тук колко коли ще има. Там видях, че са малко и викам, ще си мълча. Такова чудо не е. Да. Ще видим на връщане как ще е. Обаче гледай какво става с камионите. Камионите са до не знам къде. И отсам, и оттам. Казвам ви, халал да са им парите. Това не е работа. Music in the streets, we're moving to the beat. There's something in the air that makes the city come alive. A breeze that makes you high. We'll be up till late tonight. Love gets another chance. Pretty people holding hands, uplifted by the night. The way that it should be, can let it slip away. 'Cause this might be our final summer day. There's a heat wave. There's a heat wave rolling in. There's a heat wave, yeah. There's a party in the streets and the city's on fire. There's a party in the streets and the city's on fire. Окей. Тръгна някоя кола. Не да има шофьори, ама. Чакай, че ли? Все едно си е вкъщи. Да. Куче, позната ли ти е този ресторант? Ще кажат, закъснели сте вече, изядохме всичко. Страхотен ресторант. Пиеме си формичка, печеме разни неща, когато има големи компании. А отзад има бунгала. Има и зоологическа градина. А тук има дърво с грънци. Много готино. Ето ни и нас с кученцето. И сега ще ни донесат някакви огромни порции, които нямат изяждане обикновено. Пусни го това набързо. Тук има една преса за грозде. Бутафорна.
Мехична е бутафорна, съвсем истинска си. Дъските се слагат нарядко, за да може сока да изтича долу. Този ресторант бил на 160 години. Значи, това са традиции. Голям прас, че ние сме имали скринове на 200 години. Скринове сме имали, обаче ресторанти не. Разкошно место. И това е езерцето на градчето, където идват рибарите. И ето е шкодичката. Две стаи, които общо са 20 квадрата според мен. И защо? Защото балкона е 25. Гледайте, какъв балкон си имаме. С английска градина. И с куче. Ето ни го кученцето. Това е най-щастливо. Най-щастливо от всички, че си има такъв балкон. Метални мебели и една римска лежанка. Ме и мене. Не знам какво да ви кажа. Освен, че голяма града с тази квартира. Първо, че ни прецакаха в друга сграда. Трябваше да сме в по-нова, лъскава и хубава сграда. Обаче като чуха, че сме с куче, веднага ни преместиха в по-скапаната сграда. А тук дигнаха килимите. Представете ли си? Толкова оплашени бяха, че сме с куче, че си прибраха килимите. Намерихме ги в гардероба. Защото кучето може да ги изяде, какво да ги направи? Да ги разплете и да си ги занесе вкъщи в София. Идиоти. Не знаят какво добро кученце е това, всъщност. Ето, носи топчица горкото. Дай топката. Бър. Още първата вечер, като излезнахме да се поразходиме и да се спасим от ужасния хотел, на който аз натресох Кумчо и Даниелка, попаднахме на нещо като нашата нощ на музеите, само че тук беше нощ на Въжения мост, или както се казва Ландсхит, какъв е, не е Въжен мост, е Верижния мост, да. Тоест мост се затваря и ние очаквахме, че ще има нещо съвсем така по-български, т.е. сергии с кебабчета, кюфтета, наденички, бира, всенародна веселба. Не, просто хората се разхождаха по моста, на който беше спряно движението. И ние с кученцето тръгнахме и ние се разхождаме заедно с тълпата. Единственият проблем е, че на края на моста имаше издигната огромна сцена и някакъв концерт се случваше, на който сигурно се бяха събрали над 20 000 души. Та беше голям взор с кученцето да пробиеме през тълпата и да продължиме нататък. What you do to me
disagree. Love the circumstances, not me. Who has got the time? Not me. I'm a gazelle, always running, adrenaline in every blood cell. Some say I'm unwell, but I don't care. Oh, I swear I don't care. Приятели, оказва се, че не само Тадж Махал е паметник на великата любов. В сърцето на унгарския град Székesfehérvár се намира красивия замък Бори Вар, което означава крепостта на Бори. Той е построен в началото на 20 век от унгарския архитект Енио Бори, който обещал на своята възлюблена да изгради красив дворец, в който да прекарат остатъка от дните си. Върху малък парцел, който той закупил, това е било лози, Бори започва със собствените си ръце, камък по камък, тухла по тухла, да превръща своето обещание в реалност. Замъкът се е строил над 40 години и то го е строил само в свободното си време. Работата му напредвала бавно, защото той бил сам и имал възможност да работи само през почивните си дни. Строежът бил прекъснат за кратко само по време на Първата световна война, която не е успяла да засегне издигнатата постройка. За да може да се издържа финансово на такъв мащабен проект, Бори продава по-голямата част от скулптурите и картините си. Посветен на неговата любима, замъкът Бори Вар се превръща в истински архитектурен шедьовър. Освен това, мисля, че е записана сградата и в книгата на Гинес като най-голямата сграда, построена от сам човек. След приключване на строежа, Бори и неговата съпруга Илона се преместват да живеят в него и го обитават щастлива в продължение на почти 50 години. Бори умира пръв, а Илона го надживява с цели 15 години. Имат няколко деца и внуци, които след смъртта им събират средства, за да реставрират този паметник на любовта. Днес той е превърнат в музей, който съхранява в себе си множество скулптури и картини, направени от Бори, голяма част от които са посветени на неговата възлюблена Илона. Централно място в замъка заема скулптурата на Илона в образа на Мадона, до която има кацнал ангел. Зад нея има изрисувани смятаните за красавици Мона Лиза на Да Винчи и жените, вдъхновявали някога Рафаело, Рембрандт и Рубенс, които гледат със завист към красотата на Илона. На входа, във вътрешната част на замъка, има надпис, който гласи "Любовта е Бог, а Бог е любов". Днес замъка Бори Вар се е превърнал в истинска мека на любовта. Много младоженци идват в него, за да могат да започнат съвместния си живот като в приказка, в каквато се е превърнала историята на Бори и Илона. Székesfehérvár. Това е град в Централна Унгария. Населението на града е около 100 000 души. През средновековието градът е бил царска резиденция и може би най-важният град в Унгария. Тук са били коронясани 37 крале и 39 кралици. В този град са погребени над 15 владетела.
Средновековният град е бил основан през 972 година от унгарския владетел Геза на 4 острова сред платата североизточно от езерото Балатон. За пръв път се споменава в документ на епископство във Веспрем от 1009 година под името Алба Сивитас. В началото на 11 век крал Иштван избира града за едно от седалищата на унгарските монарси и започва строителството на катедрала, завършена през 1039 година. Градът придобива важно значение и се превръща в традиционно място на коронация на унгарските крале. Наред с Естергом, Сейкешфехервар е сред столиците на страната. Сейкешфехервар е завладян от Османската империя след продължителна обсада през 1543 година. При превземането му градът е почти напълно унищожен, включително катедралата и кралския дворец, а гробовете на кралете са ограбени. Голяма част от населението се изселва, а градът придобива мюсюлмански облик след строежа на много джамии. Остава под османска власт до 1688 година, когато е превзет след тежки боеве, довели отново до пълното му унищожаване. През 1703 градът получава статут на свободен кралски град, но се възстановява бавно и никога не достига важността си от средните векове. Сейкешфехервар отново е силно разрушен през Втората световна война по време на една от последните германски офанзиви през 1945 година. Тази сграда, когато са ги завзели турците 1601 година, са взривили шибаните агаряни. Иначе това е била базиликата, в която са коронасени всички унгарски крале. А това, приятели, е най-старата аптека в Унгария. Първият предшественик на аптека Фекете-Шош, т.е. Черен орел, е основан още през 1688 година, веднага след прогонването на турците. Аптеката сменя няколко пъти собствениците си, докато през 1745 година Йезуитския орден най-накрая успява да я купи за респектиращата тогава сума от 1200 форинта. Гати инфлацията. В момента за 1200 форинта човек не може да си купи даже кутия цигари. С покупката ордена на йезуитите на практика получава монопол, тъй като заедно с имотите наследява и привилегията на градската управа да не дава разрешение за откриването на други аптеки. Аптеката работи като такава чак до 1971 година. След това е превърната в музей.